Истинска история за един свещеник, който се усъмнил в светото причастие и се удостоил да види Христа в тяло, като дете. Живял един добродетелен православен свещеник на име Пелагий, който бил много благочестив и имал голяма любов към Пресвета Богородица. Така че, когато отслужвал литургия, задължително четял и Евангелието за непорочното зачатие на Пресвета Богородица. Дяволът обаче не могъл да понесе такава добродетел, затова му внушил зли мисли по отношение на вярата. И той започнал да се съмнява в светото причастие, казвайки си: как може хляба да бъде тяло Христово, а виното негова кръв? Пресветата Дева Богородица родила син, който страдал, умрял и след погребението възкръснал веднъж. Та как хлябът може да стане тяло? Така разсъждавал Пелагий дълго време. За бъдещето никога не посмял да пита, но много се молил Богородица да му разкрие начина, по който хлябът става тяло Христово. Един ден, когато отслужвал литургия, след възгласа: особено за Пресветата Пречиста, Преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария, светият хляб изчезнал от дискуса. Започнал да го търси насам натам, но не могъл да го намери. Тогава свещеникът затреперил от страх. Спрял да плаче и започнал да се моли: Пресвета Богородице, знам, че Царят Небесен ме остави заради маловерието ми спрямо Светата Литургия и не желая да се причастя с него, защото не съм достоен, но ти го помоли да ми прости по великата си милост и да не проявява гнева си към мен до край. Молейки се така дълго време, той видял пред Светата трапеза преславната царица на ангелите, как държи Господа младенеца Исуса Христа. Тя му казала: Пелагий, това дете е Творецът и Създателят на Вселената, Син и Божие Слово, съвършен Бог и съвършен човек. Заченах го от Дух Светий, родих го без болка и останах дева. Той пострада и умря на кръста за спасението на целия свят. Като човек възкръсна, възнесе се на небето и сега седи одясно на Отца си, като единосъщен и съпрестолен на Него, който дойде да служи на всички хора. И сега той, поради великата си милост и велика любов към хората, всеки ден слиза под формата на хляб и вино, който ви се дава да ядете и пиете за спасението на душите си. Докусни го без страх, за да се увериш, че това, което гледаш, не е илюзия, а истина, истинско тяло от плът и кръв. Но тъй като човек не може да яде сурова плът и да пие кръв, ето защо Всемъдрият се явява под формата на хляб и вино, та всеки да може да го приеме с желание. А сега и ти се причасти със страх Божий и вяра, защото който достойно се причастява, става участник на Неговата Божествена слава.
Когато Богородица казала това, тя поставила детето на божествената трапеза и му се поклонила с благоговение и станала невидима. Тогава свещеникът паднал на земята и със сълзи заговорил: «Вярвам, Господи, изповядвам, че Ти си Син Божий, който се роди от Преснодева Мария, и Ти благодаря за Твоята благост и доброта и милостта на пречистата Твоя майка, която ме удостои, мен недостойния да Те видя. Прости ми, благи, за някогошното мое безумие. Така както ме удостои да Те видя в тяло, така както си се родил от девата, също така ме удостои да се причастя с Теб под формата на хляб и вино, както преди». Като се помолил с вяра, станал и видял светия хляб на дискуса, както преди. И с пълна радост се причастил. След като поживял богоугодно, той се преселил в Царството Небесно. Тази истинска история е много полезна за всички, които си мислят, че могат да се заразят от причастието. Случаят, който ще разкажем, е от практика на живелия през миналия век руски светител Йоан Максимович, архиепископ Шанхайски и Сан-Франциски чудотворец. Някоя си госпожа Меншикова била охапана от бясно куче. Тя или отказвала да си слага инжекции срещу бяс, или си ги слагала небрежно, в резултат на което ужасната болест я съборило на легло. Архиепископ Йоан научил за това и отишъл при умиращата жена. Той и дал свето причастие, но точно в този момент тя получила пристъп вследствие на болестта. От устата излизала пяна и тя изплюла светите дарове, които току-що била приела. Ала светите тайни не могат да бъдат изхвърляни. Владигата ги събрал и сам потребил, след като болната ги повърнала. Присъстващите ужасени извикали: «Владико, какво правите? Бясът е страшно заразен!» Но владиката спокойно отвърнал: «Нищо няма да се случи, това са свети дарове!» И наистина нищо не се случило. Светите Христови тайни са огън, който изгаря всяка нечистота, както четем в молитвите преди свето причастие. И това съвсем не е метафора. Ако ние християните се съмняваме, че е така, ако смятаме, че тялото и кръвта Христови не могат да ни заразят, но лъжичката, с която ни причастява свещенослужителят, може, значи не различаваме тялото и кръвта Христови и не знаем какво приемаме на практика, макар на думи да твърдим обратното. Да се гносим и боим от общата лъжица, посредством която се приобщаваме със светинята, е признак не просто на маловерие, а на откровено лукавство. Приемаме, значи, светите Христови тайни, но отричаме силата им да изгаря и очиства всичко, до което се докоснат. Причащаването с обща лъжица е много древна практика. Навярно и преди, както и днес, е имало люде, които са се гносели или страхували да се причащават с обща лъжица, но църквата не е намерила за нужно да снисходи към тяхната немощ или неверие и не е въвела употребата на индивидуални лъжички. Гръцкото наименование на причастната лъжица идва от клещи и символизира клещите, с които един от серафимите взел разпален въглен от жертвеника и се докоснал до устата на пророк Исаия. Виж книга на пророк Исаия, 6 глава, 6 стих.
извършвайки съобразно ритуално очищение. Каква ирония, че тъкмо тази лъжичка днес се подхвърля на обругаване. И то от страна на уж вярващи люди, които при първия повей на вярата са готови да променят, изкривят и дори да отрекат хилядолетната богослужебна традиция на православната църква. Господи, помилуй!